То става малко така странно, но... Чакай сега. Какво ще я правя? Да. Ще я плампам глупости, както винаги. Ни му мисли и коктейл се спидни. Но това е отделно. Днеска сега... не днеска, не сега. То също да е. Така, моят мозък е странен. Странно съм го развил, затова съм се и напил. Не съм пян, ама така се казва, за да има рима. Така, днеска сте мъча, сега ще правя песничка така. Сте мъча да измислям. За една девойка, няма да ви кажа коя, тя ще се разбере сама. Така, само ще и такова. За съседите ще намекна, че има снимчица. А каква снимчица? Не се знае. Не е нищо, кой знае какво нали снимчица. Пак е снимчица, да се сети коя е. И така, сега ще мислим, нали? Видяхте аз, пред мен ти стоявам. Погледна ми с красота и дъха ми спря. В мислите си ми ти и не се умори. Защото така трябва да продължа да живея без тебе в самота. Не, че съм сам на света, защото имам твоята топлина. Ти ми я подари и сърцето от радост ми се сви. Така. Няма да ме боли, щом до мене си ти. И горчето ти нежно, за мен е нежно. Нямаш много смисъл в това, но все така. Любовта ще върви и в твоите мечти. В мене се стои и щастлив ме прави. Така ще е постоянно. Така малко смешно, но така, нищо. Не знам какво да кажа. Когато те погледна, когато зърна твоите очи, истински красиви, като лунните години. Защо лунните години? Защото те са дълги и безкрайни. И в мрака озовани, като бистри и злани. Защото тогава те са красиви в нощта, когато стоим двама под дъжда. И искам така да е за вечни времена. Айде, каквото било, било. Така, смешно ще е, знам. Тук там няма смисъл да се глупости, но такъв е живота, трябва да е забавно. Няма как. Астала виста.